Еха, на празник като на празник. 155 години читалище Просвета в Свиленград. Честито да ви е, скъпи приятели! Благодаря ви за това, че ни учите на памет на родолюбие. Благодаря ви за корените, за които се грижите и до ден днешен. Благодаря ви за това, че е емблема вашата любов, вашата мъдрост и всичко онова, в което вярвате и ни учите и нас. Бъдете благословени и в следващите 155.